Здравейте! Казват, че в неделя вечер няма какво друго да се прави, освен секс. Тези, които не ги е огряло, пък гледат Сексолоджи, което си е почти същото. Ако сте жена и някога ви се е искало да пробвате с жена, то сте на правилния канал. Защото тази вечер ще си говорим за женската любов. И ако една жена може да направи от нищо шапка, салата и скандал, то какво могат да направят две жени и то в едно легло? Гостенката ми тази вечер има остър език. Може да се убедите от нейните стендъп участия. Има и палави пръсти, това го знам от пиперливите и фейсбук статуси. Има и татуси, има и два бара в София и знае как да се забавлява. А тази вечер ще се забавляваме заедно. Много ми е приятно да поканя в студиото и да кажа здравей на Галя Петкова. Добре дошла, много ми е драго, че благодаря си в студиото. И на мен благодаря за поканата. Надявам се, че си направим готин разговор и ще отговорим на доста от въпросите, които хората се срамуват. Все още има такива, които се срамуват да ги задават, да разкриват, да показват, да казват и така нататък. И всъщност предполагат пред цяло. Да, и всъщност предполагат. 74%, вижте сега колко голям е процента, от хетеросексуалните жени всъщност са бисексуални и изпитват влечение към собствения пол. Наистина ли жените са по-разкрепостени и по-отворени да приемат еднополовите? И въобще, връзки. И въобще 74% май много ми звучи. Ли? Ами според мен, честно казвам, този процент е занижен. Занижен? Да. Има една нова статистика, която според мен е по-вярна и тя е, че всъщност 5% от хората са твърдо гей и 5% от хората са твърдо хетеро. Всички останали по средата са флуидни. Т.е. те могат в даден момент от живота си да предпочитат същия пол. Добре, раждаш ли се с такова възприятие към живота и към съответния пол? Или може дадена случка, ситуация, несполука в живота или нещо да отключи или да превърти мисленето на един човек? Ами... Кое е по-реалистичното? Честно, аз ще говоря от собствената си гледна точка. Нали? Нямам намерение да генерализирам, защото хората са различни. Аз лично знам долу-горе от към 5 годишна. Имам яснота. Аз съм се заглеждала по момичета винаги. Никога не са ме впечатляли мъжете. Дори съм... Аз съм се очудвала винаги защо с ученичките ми харесват момчета. Защото за мен не е нормално това. Т.е. за тебе обратно, т.е. приетото нормално не е било нормално. Точно така. Само да отговоря на първия въпрос. Дали вярвам, че жените са по-разкрепостени? Нали? Това беше въпрос. Да. Смятам да. Защото при мъжете има една рамка, която е наложена и при тях е малко по-сложно. Защото при тях и секса изглежда по по-различен начин, когато е между двама мъже. Докато при жените няма кой знае каква разлика в общи линии. Но жените като цяло са по-склонни да пробват, т.е. да проверят, преди да заклеймят. Докато мъжете са малко по-крайни. Крайни, да. Да, има логика, наистина, това, което казваш. А някога попадала ли си, била ли си някога с мъж? Имала ли си все пак желание да пробваш какво е случвало ли ти се? Аз съм се правила на хетеросексуална до 18 годишна възраст, защото съм родена в Добрич. Пък там няма как човек да... Макар че аз съм била себе си през цялото време, но въпреки това много заради обществото и нормите, които са наложени, съм, както обичам да казвам, съм си обличала хетерокостюмчето до към 18 годишна възраст. Така че да, била съм с мъже и категорично не е моето. А защо една голяма част от населението е твърдо убедено, че LGBTQ обществото е това, което ходи и едва ли не с вълшебна пръчица прави всички да бъдат еднакви? Ами защо? Защото според мен цялото... Погрешно схващане идва от незнание. Първо, второ, от известен брой години, може би, не съм сигурна колко, 5-6 може би малко повече, политиците почнаха да я ползват тая карта. Винаги по време на избори се вади гей картата и се започва едно разделяне на хората. Мислиш, че е политически ход? О, да, сигурна съм. Не мисля. Имате ли си общество, в което се чувствате по-добре? Или
не ти прави впечатление къде се намираш, с кой общуваш. Мисля такъв, дали в средата, в която всички сте се приемате по един и същи начин, е по-готино да бъдеш към днешна дата? Ами честно казвам, според мен всеки един човек, без значение от сексуалната му ориентация, си е създал един балон около себе си. Всъщност той комуникира и се вижда и общува с хора, които на него му харесват. Хора, с които си пасва. Хора, които са му на нивото. И погледнато от тая гледна точка, аз съм си създала този балон и всъщност това беше и причината да съм толкова очудена с това преживяване, което имах на улицата, защото за мен от моето преживяване и от това, което от хората около мен, аз смятах, че в България няма хомофобия. Да, между другото, можеш да разкажеш за тази случка. Ти си я разказала вече публично всъщност какво ти се случи? Да, хиляди пъти. Винаги като наближи прайд я разказвам отново. Случи се неочаквано. Това беше всъщност една неделя, докато си разхождах кучето, ме засече един мъж на улицата, който ми изкръщя педал долен. Най-вероятно ме е взел за мъж.